Те са дошли да се занимават с традициите на Момчиловци. Да. А освен параклисите, какво друго е забележително на селото? Има това хубав извор, обаче това не е в нашата територия. Извора Хубча беше извор, така направо извор от земята излиза. А това направиха вече така за вец да прави ток. Добре. Сега имате въпрос. Имат въпроси. Коя ви е най-любимата манджа в Момчиловци? Коя е най-характерно? Какво правят от... Има с картофи. Пържени картофи, варени картофи, пататник, ако си чувала? Да. Чува си пататник? Естествено. Яла ли си? Да. Това не е наша най-хубавата манджа за сега. А от кочан готвите ли нещо? Моля? От кочан готвите ли нещо? От какво? От кочан. Да. Алабаш. Какво готвите? С фасул. Алабаш с фасул, значи не забрима. Тук е на Николай Хадов, който го чувам, знае. Да. Тук имаше приятели. Нарочно идваше да му сготви една попката да му сготви алабаш с фасул. Нарочно. Нарочно? Николай Хадов, така е това писание. А казваха, че и с картофи много вкусно било. И с картофи, баше с фасул, алабаш с фасул. Аз съм Адам от Америка, от щат Джорджия. Ще живея в Момчиловци за 2 години и аз съм доброволец от Корпус на мира и преподавам английски в училище в Момчиловци село. Момчиловци е едно много красиво село, има много традиция и много мили хора и това. Какво мислиш за българските традиции? Харесват ли ти? Да, харесвам. Обичам да уча традиции, да играя хора. Какво успя да научиш откакто си тук? Песен? Какво успя да научиш откакто си тук? Да песен, да танцува. Добре. Да готвя. Да готвиш? Какво научиш да научиш да готвиш от българската традиционна кухня? Правих музика един път и много картофи тук. Да. Много картофи. С месо. Да, с месо. Трудно ли ти беше? Да, защото моята печка не работи. Добре, а какво ще ни кажеш за българските деца, тъй като ти се занимаваш с тях? На каква възраст са те, първо да ни кажеш? Те са... Колко са годишни? Малки ли са? Големи ли Да, са? малки от втори клас до 8 клас. От втори до 8. Какво правите с тях? С какво се занимавате? Те учат английски и physical turnover. Да. И аз преподавам баскетбол. Спорт. И спортове, и американски спорт, бейсбол и американски футбол. И традиция от Америка. Имахме Хелоуин парти. А какви деца са те? Добри ли са? Слушат ли те? Да, понякога. Доволен си. Добре. Благодаря ти. Мисля, че трябва да попляскаме на Адам.
Какво научи до сега в Момчиловци? Много работи. За пататника научихме, за кочана от вас, още самото начало. И въобще откакто сме дошли... песни разучавахме. Коя? Торнал и Тодю. Добре, до вечера ще ви изпитваме. Да. Тя беше много интересна и много трудна и да му се начуди на човек в една държава живеем. Все българи сме, а пък толкова различни.